Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. В рамките на изминалият един месец от датата 5 май тече кампания на Министерството на социалната политика и труда в подкрепа на семействата с деца до 8 клас, които в периода на извънредното положение в страната са останали без работа, като помощта е в размер на 375 лева. В дирекция социално подпомагане в град Сандански са постъпили до този момент 119 заявления от граждани, желащи да получат финансовата подкрепа. Те обаче трябва да отговарят на определените от Министерството критерии, посочи директор на институцията в курортната община Елеонора Сливкова. До настоящия момент в дирекция социално подпомагане Сандански са подадени общ брой 119 молби. По член 16, но тук трябва да отворим една скоба, че в тях има заявления, декларации, които са по общия ред, т.е. за хора, които са претърпяли някакъв инцидент от здравен, социален или друг характер, от тях всъщност са 56 случаите, които са именно заради обявеното извънредно положение. Това са семейства, които имат малки деца. Точно така, това са хора, които заради епидемията, заради пандемията са останали без работа. Това са хора, които са в неплатен отпуск, които са били преди това осигурени по кодекса за социално осигуряване, които имат деца, които са посещавали редовно преди това училище или детска градина и отговарят на всички други условия, включително и на подоходния критерий. Колко от тях евентуално е било отказано да получат такава помощ? Имало ли е такива, които са подавали документи без да отговарят на повечето от критерии? За съжаление, да. Получи се известно объркване сред населението по отношение на две неща предимно. Едното беше за това, че взимаме в предвид доходът от месеца преди излизане в неплатен. Предполагам, че объркването настъпи от това, че по всички нормативни основания ние винаги взимаме в предвид предходния преди кандидатстване доход, но тъй като тук става въпрос за коренно различен тип подпомагане, изначало нов, се взимаше в предвид, т.е. преди лицето да излезе в неплатен отпуск, този месец дохода. Това беше една от причините. И втората причина за откази беше това, че хората бяха пропуснали онзи момент, че трябва към момента на заявяването да са в неплатен отпуск. Имахме случаи, при които на лицата неплатеният отпуск беше приключил и са се върнали на работа и тогава кандидатстват. В този случай те вече не попадат в общата хипотеза за този тип подпомагане. За съжаление, имахме доста откази. От цифрата, която чухте, имаме 20 отказа, като по-голямата част са именно заради това. Има ли крайен срок, в който трябва нуждаещите се да подадат заявления за тази еднократна помощ и ще продължи ли тя евентуално и след като свърши тази епидемична обстановка? Има ли при вас такава информация всъщност? За сега, тъй като ситуацията в страната е доста динамична, вие всички знаете, че все още сме в периода, който ще приключи след 14 юни, няма краен срок. При самото обявяване на този тип подпомагане не беше посочен краен срок, но аз ви уверявам, че ръководството на Агенция социално подпомагане и Министерство на труда и социалната политика много внимателно наблюдава всичко, което се случва и съм уверен, че ще вземе адекватни мерки. В смисъл такъв, ако се наложи да се продължи, ако се наложи да има друг тип подпомагане, то ще бъде направено. От всички подадени заявления 20 родители са получили отказ от социално подпомагане, защото не отговарят на определените критерии. Дирекцията в курортната община очаква в най-скоро време яснота и за обявената преди дни от Министерството на социалната политика и труда еднократна финансова помощ от 250 лева за семейства с деца, записани в 8 клас. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.